Здравейте! Днес от Outlet Cars ще ви представим Opel Astra Business Edition 1,2 литра турбодвигател. Това е модерен хетчбек, който комбинира елегантен дизайн, икономичен турбодвигател и богато оборудване. Перфектен както за града, така и за дълъг път. Под капака има 1,2 литра бензинов двигател с 130 конски сили и 6-степенна ръчна скоростна кутия. Колата е с първа регистрация от май 2023 година. Средният разход е 5,7 литра на 100 км и е с гаранция до април 2025 година. В интериора ще откриете отопляеми и комфортни седалки. AGR сертифицирана шофьорска седалка с 8-посочно регулиране, 10-инчов тъчскрин с Apple CarPlay и Android Auto, климатроник, круиз контрол, преден, заден и страничен парктроник с задна камера. Задните седалки са просторни и разполагат с ISOFIX захващане, а багажникът със своите 420 литра вместимост предлага практично място за всичко необходимо. За безопасността се грижат асистент за следене на пътна лента, аварийно спиране, разпознаване на пътни знаци, система за умора и още много други. Opel Astra Business Edition ви очаква в Outlet Cars с гаранция, сервизна история и опция за тест и лизинг. Заповядайте в Outlet Cars на посочените адреси в София и Варна. А линк за обявата ще откриете в коментарите.